Здравейте, приятели! Здравейте, аз съм Жули. Слушаме музика. Да. Няма ли да се представиш? Аз съм Дори. Аз пак казвам съм Жули. И вие сте в канала на Жули и Дори. И в днешното видео ще правим гривни. Хора, вече не помня как се ставаше това чудо, защото вече забравих. Жука, между другото, открих, че тя светят. Виж. Така, аз ще правя ново такова за телефон, защото моето беше, е много бавно. Защо паташ? По принцип това моето не е по-по. Добре. Да знаеш, че ще има и когато се заключва прашеца. Ще чугаш. Аз това вече не го помня. Аз тя не ги харесвах много. Вижте ми, аз вършам от рождение и пандалата ми още седи. Грима ми. И тази ми е блузата. Антвичек! Сега е Беливикс. Belivix, you're magical. And you gotta always believe in yourself. And everything will change. You got the power. Belivix, so wonderful. Къде ми е хъто? Хъто ми! Аз го намерих. Ту. Аху? Аз намерих друго. Или аз съм сляпа, или аз съм сляпа. Май аз съм сляпа. Имаш ли х? Имаш х. Това не беше така. Тук чух Режима. Хора, ще правим много части на това, защото 3 минути няма да ни стигнат. Последете ни за втора част. То още не е свършило. Да. Така е. Сега искам да ви покажа бързо манисто. Така на Дори. Това е на Дори. Тези са моите. Това е мое. Това също е мое. Това е на Дори. Мое и нейни. По друг начин не мога да го слушам. Така, хора, видео ще свърши след 3 секунди, така че чао, абонирайте се за втора.